Ревю на Тайната на тайните от Дан Браун. Първото нещо, което ще кажа за тази книга е, че лично аз останах разочарована от нея, тъй като през цялото време ми липсваше онова Робърт Лангдънско чувство, което го има в другите книги, като например Шифъра на Леонардо или Шестото клеймо. Тук това някак си липсваше. Основният сюжет на книгата се върти около Катрин Соломон, която е любовният интерес на Робърт. И книгата, която тя е написала, но все още не е издадена, до която обаче ЦРУ има достъп. И в тази книга са написани неща, които ЦРУ не искат да излизат на бял свят. Това е големия проблем. И някак си Катрин беше основната фигура. Катрин просто за мен беше главният персонаж в книгата. Робърт беше някакси на заден план. И това не ми хареса, защото за 9 години чакане да излезе нова книга на Дан Браун, очаквах нещо много по-уау. И наистина всичките символи и загадки, които ги има в другите книги, които той всъщност е известен, нали, с това, че ги разкрива и е професор в Харвард по символи, не съм сигурна дали така се казва, просто го нямаше. Това е, на мен, наистина това ми е големия проблем с тази книга, че това нещо тук липсваше. Главните теми, които са в книгата, за какво става след смъртта, за проекциите, за раздвоението на личността, лично на мен ми се сториха доста добре поднесени и като цяло това беше единственото интересно в цялата книга, според мен, което е тъжно. Аз лично и дадох 3,5 звезди. Като цяло книгата не е лоша, на мен ми отне 2 седмици и малко, мисля да я прочета. Книгата е 650 страници, което 2 седмици са много за мен, за книга, която по принцип ми е интересна. Я прочитам за около макс една седмица, ако имам работа или нямам много свободно време. Но 2 седмици за тази книга просто това трябва да ви е достатъчен довод, за да ви покажа, че книгата не ми е харесала. Но ако някой е прочел книгата и му е харесала, моля да ми напише коментар, за да я обсъдим.